Музей на Коприната в град Суфли. Музеят на Коприната представлява подробно фазите на бобарството и копринената индустрия. Функционира под отговорността на културната фондация на Пиреус и се помещава в една неокласическа сграда, построена през 1886 година. Имението Кортиди, което се намира в центъра на град Суфли и е реновирана и открита през месец септември 2008 година. Музея има възможност да научите историята на единствена коприна и нейния път от Китай до Европа. Също така показва всички фази и етапи на прединдустриалния процес на отглеждане на копринени буби бобарство и обработка на коприна копринарство. Социално-икономическият контекст, който превръща региона в важен център на производство на коприна края на 19 век до средата на 20 век. Документалните филми, които се излъчват тук, помагат да свържете бобарството и копринарството със специален пространствен и временен конспект. В секцията Костюми в Суфли ще се възхитите на уникални аксесуари на суфльотикото облекло. Малките посетители имат възможност да видят възстановки на всички етапи на обработка на коприна. Музеят организира образователни програми с игри и дейности за училища и групировки, посещения като програмата «Елате да тъчем», където децата се обучават за цикъла на бобарството, процеса на такане и боядисване на коприната.